Дами и господа, този поздрав е специално направен от Асен за неговия скъпоценен баща Васко Джамбаза и неговото семейство. Специално за Васко Джамбаза, за най-добрия вкуклен, за Джамбаза. Gypsy King Production. Авела Кая Гилтаро, Васко Джамбаза и Итало Леско семейство. От куклен поздрав Керава Медадеске. О Васко, о Джамбази, о Тарикати Баро, Ромален ми фамилия, Мастарен тумаре мосте, и Симан Будбари фамилия, Капабарав туме. Вали гърми на Васко Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнала се Северна и Южна България. Лекси си барвала, о Васко Джамбаза, о най-баро Андо куклен. Ефтино лел, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена къща палат и най-красивите деца. Вали гърми на Васко Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнала се Северна и Южна България. Асен Тишонен Совакерова, наши пераве на ме даде Джамбазе, а ме синям думо думесте, одоле си баре легендария, таро баро куклен, о Васко Джамбаза, о баре домо како, баре вилеско. Вали гърми на Васко Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнала се Северна и Южна България. Мешонен, о Васко Джамбаза, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, а кале оставете джамен, ме фамилия. Наши пераве наме. Gypsy King Production.